Уважаеми представители на медиите, уважаеми колега Спасовски. Почитувани представници на медиумите и почитуван колега Спасовски. Действително, мисля, че днес проведохме една ползотворна работна среща. Ова е реалност, дека денеска навистина проведохме една плодотворна средба. Обсъдихме всички въпроси, по които ви информира колегата. Ги продискутирахме сите прашања за кои што ви информира колегата. От една страна коментирахме как да обезпечим сигурното и спокойно протичане на честването на годишнината на Гоце Делчев. Од една страна прокоментиравме како да обезбедиме мирно и спокойно да се одржи чествувањето на Гоце Делчев. Получих уверението на колегата Спасовски, че от тяхна страна ще бъдат взети всички мерки събитието да бъде обезпечено. И ги добив сите информации от колегата Спасовски дека се ќе биде обезбедено, дека ќе бидат преземени апсолутно сите мерки за безбедно поминување на Аз на своя ред го информирах, че взимам и ще взема всички мерки хората, които ще дойдат от България за честването на това събитие, да не допускат правонарушения или провокации. И аз исто така го убедив дека луѓето што ќе дојдат на тоа чествување во никаков случај нема да дозволам да бидат предизвикани некои провокации или да дојде до несакани настани. Постигнахме съгласие, че ние сме длъжни да обезпечим такова протичане на събитието, че да не позволим някои хора да се опитват да палят огън там, където няма. И постигнавме согласно дека се ќе биде во најможен ред да се спроведе овој настан, а не да дозволиме на некои луѓе несакани што ќе се јавуваат да го распават огинот против добрите. Целта е на събитието да се отдаде почит на една видна историческа личност, каквато е Гоце Делчев, а не то да стане терен на различни прояви, радикални, псевдонационални и така нататък. Целта е да се одржи тоа чествување на еден таков великан како Гоце Делчев, а не да биде центар и место каде што ќе се распалуваат такви огневи и неприлики меѓу народи. Коментирахме и производството във връзка с посегателството върху Християн Пендиковски. Исто така го коментиравме и нападот на Християн Пендиковски. Постигнахме абсолютно съгласие, че подобен род престъпления, както и всякакви други правонарушения, не бива да се допускат в държава, която е убедена и иска да прилага върховенството на правото, каквото уверение имам от колегата, че е Република Северна Македония. И постигнахме разбирањето дека во една таква земја како што е Република Северна Македонија не треба да се допуштаат такви инциденти, такви случаи. Той ме увери, че случаят ще бъде разследван обективно, изцяло. И тој случај ќе биде истражуван целосно, обективно. И целта е не само в този случай да се вземат мерки, целта е да се направи така, че да има превенция и такива случаи да не се допускат за бъдеще. И целта е не само да се преземаат мерки, а целта е да не се дозволуваат такви инциденти и за воиднина въобще. Защото такива случаи, такива инциденти разстройват отношенията между нашите две държави, които традиционно са много добри, с високо ниво на сътрудничество, с голямо взаимно уважение между двата народа и не бива подобни инциденти да стигат до там, че да развалят тези отношения. Или да слагат сянка върху тези отношения. Такви инциденти не треба да се дозволуваат, поготово кога имаме такви добри односи помеѓу двете земји, затоа што само може да води до непријатности, а тоа не би било пожелно и за двете земји. Предадох на колегата Спасовски документи, които касаят заплахи, получени от Пендиковски по време на престоя му в болничното заведение. Предадов документи и изјави од страна на Пендиковски, кој што ги добивал некои закани додека е во болница. И получих уверение, че те също ще бъдат проверени, разследвани и всички отговорни, виновни лица, извършили престъпления или нарушения, ще бъдат изправени пред закон. И добив убедување дека такви лица кои што се служат со такви закани, такви заплахи, дека ќе бидат проучени и дека ќе бидат изправени пред органите на правдата. Със сигурност мисля, че бъдещето на двете държави е свързано с Европа. България е член на Европейския съюз, Северна Македония е кандидат и върви уверено по този път. Уверен сум дека патот кој треба да
да го изоди Република Северна Македонија за во Европа и сигурен сум дека тој пат го води добро и ние заеднички го. Но е много важно да се знае, че езика на омразата не е пътя към Европа. Но треба да се знае дека јазикот на омразата не е патот кон Европа. Държавите в Европа споделят ценности и аз мисля, че в днешния разговор ние се убедихме взаимно с колегата Спасовски, че двете държави споделяме европейските ценности. Западните земји и европските земји ги делат тие вредности и дека тие вредности ние денеска со колегата Спасовски ги споделивме и дека ги заслужуваме и навистина ќе ги добиеме. Тези ценности са нашия път и ние сме длъжни да обезпечим стабилност и сигурност не само в региона, в който се намират двете държави. Овие вредности навистина ги имаме и ќе ги добиеме. Ги имаме во регионот од тие земји. Ние сме длъжни и можем да дадем стабилност и сигурност за цяла Европа, стабилизирайки отношенията си в нашия регион. А ние сме стабилни и сме сигурни и дека навистина ќе ги постигнеме тие односи со земите во регионот. Обсъдихме и много въпроси, които са свързани пряко с различната полицейска дейност, като противодействието на нелегалната миграция. Продискутиравме и много прашања околу соработката меѓу двете земји, поготово за нелегалната миграција. Борбата с организираната престъпност. Борбата со организираниот криминал. Доброто взаимодействие, добрата комуникация между професионалните ръководства на двете министерства. Добрата комуникација помеѓу организациите на двете министерства. И мисля, че с тези мерки и действия, които набелязахме традиционно, добрите отношения между двете ни министерства ще се развият още повече. И мислам дека сето тоа што го потенцирав, што го искажав, дека ќе допринесува да се развиваат уште по-добро односите помеѓу двете министерства. И мисля, че това е нашия път напред. И Благодаря ви. мислам дека ова е нашиот пат напред. Благодаря.